Скандален арест в Софийското метро. Жена беше задържана, защото не носила предпазна маска на лицето си. Според Мевере, арестът се наложил, защото жената не се подчинила на полицейско разпореждане. Случаят се разиграва към 11 часа в среда на метростанция Красно село. Ситуацията успяла да запише с телефон Весела Веселанова. На влизане в метростанцията видях, че една жена се опитваше да се изплъзне. Двама полицаи бяха при нея. Тя пита защо я арестуват. Не е ли достатъчно, че са й написали акт, разказа свидетелят пред България ОНЕР. Жената се свърза с мен по думите и тя има е синини по цялото тяло от белезниците и съпротивата. Полицаите след написване на акта са я спряли да си тръгне и са я обиждали. Искали са да я вкарат в служебна стайчка, където няма камери. Тя цитира реплики като ще ви науча да се подчинявате. Полицаят, който подаде радиостанцията на колегата си и стоеше до мен, съжалил, че не е взел и моят телефон. Веселанова, която е разговарала с задържаната по телефона, казва Каза ми, че не излизане от метрото е свалила маската си. Била е с слушалки. Полицайът се опитал нещо да й каже и първоначално тя не го е чула, разказва свидетелят Веселанова. Тогава полицайите започнали да й пишат акт. По нейни думи, единят полицай и казал Сега ще видиш как се спазва закона. Тогава се стигнало до повишаване на тон, продължава разказа си весела. Тя ми каза, че са се опитали да вкарат в стайчка, където няма камери, но не са успели. Твърди, че полицаите са я обиждали, заяви още тя. От ефира на Алфа питаме премиера Стефан Янев и патрона на служебното правителство. Те ли са дали такива разпореждания на полицията и са гласувани ли с тях незаконните действия на полицаите? Отговорът изглежда ясен и положителен. В противен случай полицаите не биха си го позволили.